Здравейте хора, днес ще говорим за топ 5 мистериозни тайни. Така, предупреждавам ви, този клип няма да е страшен, дано за някой от вас. Според мен фактите няма да са толкова страшни, отколкото интересни. И да, така. Да отиваме към факт номер 1. Така, наблюдаваме как животното ще окупира своята плячка. Вижте скъпа да го прави. Да, ето така се живее в дивото. Никой не може да я спре. Тя го затваря и го ставя по същия начин. Сега е време за втори факт. Тя не обича да учи, но е решила да направи нещо за училище. Това, което никога никой не повярвал. Тя е направила проект, който нито госпожата е задължавала да се прави, нито нищо, но тя просто е решила. Това си остава мистерия за винаги. Защо ли го е направила? Сега следва номер 3. Може да наблюдавате покоите на животното. Той има нужда от почивка. И когато много се отпусне, става ето това. Сега да преминем към факт 5. Факт 5 е, че няма факт 4. Сериозно, къде ли се е скрил? Там? Не. Където си мислите, че се е скрил, пишете долу в коментарите. И дайте лайк на видеото, за да продължа да правя такива неща.